Здравейте, аз съм Ник Дефал и ще ви представя моя клип, казва се Глупости. Почваме. Да, баце. Спонж Боб! Спонж Боб, какво стана с тебе? Спонж Боб. Ти Спайдермен, ти ме предаде. Умри Боб такъв. Добре, зашеметихте. Идва Спонж Боб! Спонж Боб! Той те заклещи в капана на моите хора. Спонж Боб! Какво? Искаш да говориш? Не! Не, Спонж Боб, който уби! Вещиците! Защо не си ми го написал по-рано? Спонж Боб. Там има някакъв... О, не! Спартанец! Спартанеца и циганина! Сигурно ще дойдат за мене. О, не! Трябва да спася Спонж Боб. Те лъжи вещици. О, не! Спартанец и циганина! Така. Елате ми се. Тука ли се вие? Тука ли се? Чак сте се запушили. Сега ще ви отпуша аз. О, имате утре събрание, а? Как да убиете и мене? Но няма да стане и тази работа. Умрете. Само ти ли бе, циганко? Умре бе, циганко! Ой, ще се би с мъжа ти. Циганка тъпа! Умри дано, бе! Умри, бе! Умри! Ой, не! Тардейм! О, не! Циганката ме преследва. Трябва да спаси други хора. Не, трябва да ги спасявам. Минава малко време. Минава още малко време. И Коледа пак дошла, и Коледа пак дошла, и курви ще подарим. И Коледа пак дошла. О, някоя къщичка там си да гледам, че има някой тук. Мисля, че... Добре, като се пребере семейство. Приятни сънища! Ето ви, ще ви остава подаръците. И Коледа пак дошла. Коледа пак дошла. Коледа пак дошла. Съм, че това е на циганина. Ето ги! Пребират се! Почваме с вривове! Аз съм луд! Стъпаняци! Така. Това е моето шоу. Не е вашето. Абонирайте се, моля ви. Так! Ще качвам още много яки клипове, ама не е така яко да лаги. Ще да ви обещавам ви, че е мега яко, че има повече псовни, ще има на Lego of Legends клипове, ще има на Minecraft без псовни, обижданки и такива неща. Ще имам на CS, ще имам на Day Tracing, на... къде беше бе? На Dead Space. И това е от мене. Довиждане!